гориво. И вече рециклирането е основна част и винаги ще бъде основна част от кръговата икономика, както и преработката на материалите, които не са годни за рециклиране и получаването на добива на алтернативни горива. В момента има страхотен бум в търсенето на алтернативни горива поради ситуацията с Украйна и повишените цени на други тип горива. Ако преди няколко години RDF, SRF, фирмите, които произвеждаха, едва не трябваше да заплащат на инсинераторите циментовите заводи, особено пък на инсталациите в Северна Европа, в Дания, в Норвегия. Сега цените са много високи, има изключително търсене. Нещо, което знаете, в България, област Бургас всъщност е един от примерите с такава инсталации, останалите са много малко. Считам, че трябва да се промени мисленето в тази посока и да започнем да внедряваме такъв тип инсталации, естествено с най-високите норми на мониторинг и на филтриране. Значение на кръговата икономика за ИКТ сектора. Индустрията е известна със своето бързо развитие, постоянно обновяване на технологиите, огромно количество електронни отпадъци се образуват, като кръговата икономика насърчава рециклирането и възстановяването на стари устройства, както да са по-лесни за рециклиране и възстановяване. В следващата част на презентациите съм направила един като наръчник са екодизайн, рециклиране, който би могло да се приложи и считам, че там има доста добри основи за бизнес и за развитие на нови бизнес възможности. Повишаване на енергийната ефективност. Вие по-добре от мен знаете какви количества енергия изисква екобизнесът, така че на кръговата икономика насърчава използване и ще намали въглеродния отпечатък на индустрията, промяна в бизнес моделите. Кръговата икономика насърчава промяна в бизнес моделите, като се преминава по-скоро от продажба на готови продукти към предоставяне на услуги, но наистина считам, че тези нови бизнес модели могат да създадат много нови бизнес възможности, да отворят много нови пазари. Например, скоро си говорих с представители на Уганда и се оказа, че те имат доста добро финансиране от Европейския съюз, понеже имат наличие на критични суровини и материали, но нямат експертизата за внедряване на нови технологии и на нови услуги, които да бъдат според принципите на кръговата икономика. Тук съм извадила какво се съдържа в един лаптоп и колко от суровините, които се съдържат в него за изработката му са критични. Както виждате, повече от половината суровини, които се използват за направата на един лаптоп, са критични. Това са част от критичните суровини. Те нарастват всяка година. Европейската комисия на всеки 3 години публикува справочник за критичните суровини. Както виждате, от 2011 година 14 материала, 2023 година са вече 34 материала, които са критични. И те са критични за батериите, за клетките, които се съхраняват гориво, за двигателите, вятърните турбини, за соларните панели, роботите, дронове,
и други части за IT оборудване, така че без критични суровини всъщност този възход и развитието на сектора не би било възможно. Това е глобалното производство на критични суровини. Китай е огромен. Просто те са доминатор дори извън рамките на тяхната държава. Повечето мини, които добиват критични суровини, са собственост на Китай, на китайската държава, защото винаги в китайските фирми държавата има участие. Европа се опитва, и това е концепцията на за кръгова икономика, да намали зависимостта си от Китай, но поради това, че е бедна на критични суровини, може да стане единствено чрез проекти за рециклиране и възстановяването. Търсенето на критични суровини ще нарасне с 250% през следващите 10 години, което е огромен процент. Един пример за графита, който много рядко се споменава. Ако преходът към електромобили 2035 година се осъществи по плана, който е сложен всички, да се спре производството и продажбата на двигатели с вътрешно горене, ако не се промени състава на батериите за електроавтомобилите, тогава просто няма толкова графит, който да бъде вложен в батериите, както и магнита. Магнитите с съдържание на редки метали са също критична суровина, а пък знаете, че магнитите в хард-дисковете те са с изключително високо качество и ако бъдат разкомплектовани и дадени за рециклиране, цената им е много висока. Тя е няколко хиляди евро на тон. Така че нищо, което се образува като отпадък от електронно електрическо оборудване, особено в ИКТ сектора, не би трябвало да отива на сметище. Всичко това има цена и тя не е ниска. Стратегията на Европейския съюз за критичните суровини е свързана с рециклирането и с някои добив, но както виждате, сравнение с предишната графика, Европейския съюз е много беден на залежи, така че трябва да бъде даден приоритет на рециклирането и възстановяването, като има нещо много интересно вече. Това е доставките с устойчива отговорна набавяне от трети държави. Някои фирми вече отказват да използват злато за производството си на платки, ако то е добито от мини, в които се използва детски труд или не е ясно всъщност какъв труд се използва и какви са условията за работа на миньорите. Това беше частта за кръгова икономика и първа част от днешния модул. Благодаря. Здравейте! Отново започваме с следващата точка от нашата програма, която е за идентифициране на възможностите за преминаване към кръгова икономика на ИКТ бизнеса. Нещо, което се надявам да ви бъде полезно и да можете да приложите на практика или да ви дам идеи за нови бизнеси и разширение на вашия бизнес или трансформация в посока кръгова икономика. Идентифицирането на възможностите за преминаване към кръгова икономика в ИКТ бизнеса е от съществено значение за успешното прилагане. Ключова част от процеса са няколко предварителни стъпки, които включват участието на целия екип. Изключително важно е целият екип да бъде ангажиран и запознат с намеренията на дружеството и ръководството на дружеството за преминаване към кръгова икономика. Първата стъпка е вие и вашият екип да разбирате концепциите, принципите и предимствата на кръговата икономика и как тя се отнася към вашия бизнес.
Да повторим още веднъж от предишния модул. Кръговата икономика е модел, насочен към удължаване на жизнения цикъл на продуктите. На практика това означава възможно най-дълго споделяне, заемане, повторно използване, поправка и рециклиране на съществуващи материали и продукти. Когато един продукт достигне края на живота си, материалите, от които той е съставен, трябва да продължат да се ползват по друг начин. Това трябва да се прави отново и отново и така да се намалява до минимум изхвърлянето на отпадъците или да достигнем до нулево депониране. Една отдавнашна амбиция на Европейския съюз, която не знам дали ще успеем да реализираме, надявам се. Втората стъпка включва познаване на компетенциите, които вие и вашия екип трябва да култивирате и приложите на практика, когато въвеждате принципите на кръгова икономика. Тези компетенции могат да бъдат категоризирани в 3 отделни групи – умения, нагласи и ценности. Аз считам тази стъпка за най-важна и изключително полезна и може би най-трудна. Уменията обхващат практическите способности, необходими за прилагане на стратегиите, методите и инструментите към кръгова икономика, за преминаване към кръгова икономика. Уменията са от решаващо значение за ефективното прилагане на кръгови практики, като проектиране на продукти, услуги с дълъг жизнен цикъл или оптимизиране на използването и рециклирането на използваните ресурси и продукти. Необходимо е да имат екипът и особено хората отговорни за дейностите, свързани с кръгова икономика и преминаването през този процес, да бъдат запознати и наистина да притежават умения. Нагласи. Тази категория подчертава склонността и ентусиазма за възприемане на мисленето и културата на кръговата икономика. Това включва насърчаване на проактивно и положително отношение към устойчивостта и ефективността на ресурсите в екипа. Много е важно наистина разбирането и нагласата на целия екип, защото дори да имаме умения, които ни позволяват да направим, да работим в областта на екодизайн, ако не вярваме в това, което правим, трудно ще бъдем мотивирани да изобретяваме, да въвеждаме новости, иновации. Нагласата наистина е изключително важна. Ценностите са следващия компонент, който подчертава съответствието на целите на кръговата икономика с личните организационни ценности и етика на екипа и на дружеството. Налага се интегриране на принципите на кръгова икономика в основните ценности и мисия на бизнеса, осигурявайки силна етична основа за прехода. Това също е много важен компонент в областта на компетенциите, въпреки че не е директно свързан с знания, с придобиване на знания, но е много важно да има съответствие между ценностите, нагласите и уменията на хората от екипа, особено когато екипът е по-малък и един човек, който не е с добра нагласа, би могъл доста да повлияе на останалите, особено ако е по-авторитетен. Трета стъпка е оценка на текущите компетенции на вашия екип и съпоставянето им с желаните от вас. Могат да се използват различни методи за провеждане на тази оценка, като самооценка, партньорска обратна връзка, прегледи на ефективността или онлайн тестове. В по-големите компании има HR отдели, които се занимават доста с оценка на персонала. Това би могло да бъде част от тяхната дейност. Също така трябва да се има предвид различните роли и функции на членовете. Може да имате нужда от различни компетенции за при продуктовите дизайна, инженерите, търговците или менеджерите. Разбира се, водещото е предишната точка. Всички би трябва да имат еднакви ценности и разбиране, но трябва да имате възможност да идентифицирате силните и слабите страни на вашия екип и областите, от които се нуждаят от подобрение или развитие.
Четвъртата и последна стъпка по отношение на персонала и управлението на човешките ресурси е развитието на компетенциите на вашия екип в областта на кръговата икономика и затварянето на празнините между текущите и желаните нива. Могат да се използват различни стратегии на обучение, наставничество, онлайн курсове. Трябва да предоставите на екипа си ресурсите, които са необходими, за да се внедрят решенията за кръгова икономика. Много е важно да се насърчават хората от екипа, да се учат един от друг, да споделят своя опит и прозрения и да си сътрудничат с други заинтересовани страни в екосистемата на кръговата икономика. Следването на тези стъпки ще ви помогне по-лесно да идентифицирате и развиете компетенциите за кръгова икономика в вашия екип и да подобрите вашата корпоративна устойчивост, с което ще създадете конкурентно предимство за вашия бизнес и ще допринесете за по-устойчива икономика. Ето някои възможности, които аз наричам също така примери за кръгова икономика. Това е практическо приложение и вече, ако говорим за екодизайн, тук можем да влезнем по-дълбоко в тази тема. Надявам се, че ще ви бъде много интересно и полезно. На първо място съм поставила модулен дизайн, който е подход при създаването на продуктите, при който още от фазата на проектирането се предвижда и създава възможността за бързо и лесно разглобяване и подмяна на компонентите. Този дизайн позволява на потребителите или техниците лесен достъп и демонтаж на частите на продукта, които те трябва да бъдат подменени или ремонтирани. Има няколко важни предимства. Лесен достъп и подмяна на компонентите. При модулния дизайн компонентите се прикрепят към устройство с стандартизирани свързващи елементи или засечки, които позволяват на потребителите или техниците да ги разглобяват и подменят, без да бъде необходимо специално оборудване или сложни процедури, въпреки че не е точен пример. Мога да дам пример с въвеждането на универсалното зарядно за телефони, универсалния жак за зарядното на телефоните, което беше по българско предложение. Това е малко по-страничен пример за модулен дизайн. Лесни ремонти. Ако компонент на продукта се повреди, модулният дизайн прави ремонта по-лесен и по-икономичен, тъй като единствено повредения компонент трябва да бъде подменен, не цялото устройство. Този аспект намалява разходите и времето, свързани с ремонтите. Продължителен живот на продукта. Поради лесния достъп до компонентите и възможността за подмяна, продуктите с модулен дизайн могат да имат по-дълъг и полезен живот. Този фактор способства за увеличаване на ефективността и съкращаване на броя на изхвърлените продукти, съответно намаляване на отпадъците. И следващата точка по естествен път вече е ефективно управление на отпадъците. Модулният дизайн помага да се намали количеството на електронните отпадъци и да се намалят негативните екологични последици, свързани с създаването и изхвърлянето на нефункциониращи устройства. Същото е много важно, особено за нас, хората, които се занимаваме с разкомплектоване и бизнесът ни е свързан с управление на отпадъците от електрическо и електронно оборудване, дизайн за лесно разкомплектоване. Този подход е още в фазата на проектирането на продукта, да се улесни процеса на разглобяване на продукта след края на неговия жизнен цикъл. Това позволява лесното и ефективно разкомплектоване с цел подмяна на части, рециклиране или refurbishment. Нещо, което вече започна да става много популярно и да бъде доста добре прието от хората. Важните аспекти на дизайн за разкомплектоване включват планиране. От самото начало на дизайна се предвижда как продуктът ще бъде разкомплектован. Този процес включва определение на методите и инструментите, които ще бъдат използвани при разглобяването. Стандартизиране на връзките. Когато компонентите на продукция се свързват, те се проектират с стандартизирани свързващи елементи или засечки. Това
улеснява разкомплектоването, влагане на подходящи материали. При избора на материалите се обръща внимание на тяхната пригодност за разглобяване и рециклиране. Означаване инструкции. Продуктите с дизайн за разкомплектоване често съдържат ясни маркировки, инструкции, които опътват потребителите или техниците как да разглобят продукта правилно. Проектиране на опаковката. Опаковката на електронното електрическо оборудване е важен компонент, въпреки че не е съставна част, но няма как да бъдат пуснати на пазара без опаковка, и генерирането на опаковки като отпадъци от електронно и електрическо оборудване е с сериозни тонажи всяка година. Така че опаковката също може да бъде проектирана с цел лесно разглобяване и рециклиране. Този аспект намалява отпадъка, свързан с опаковката на продукта. Дизайнът за разкомплектоване е особено важен в сферата на електрониката, тъй като множество от уредите съдържат компоненти и части, които могат да бъдат рециклирани или подменени след изтичането на срока им на употреба. Този подход спомага за подобряване на устойчивостта, намаляване на електронните отпадъци, оптимизиране на употребата на ресурси. Пример за такъв продукт е модуларният смартфон Google Ara, който позволява на потребителите да сглобяват и променят различни модели на телефон. Този телефон също така е и пример за модулен дизайн. Друга интересна част от кръговата икономика, в която и като бизнеса би могъл да се включи и да всъщност е основа за като бизнес, е предоставяне на услуги вместо продажба на продукти или сервизен модел, както е известно в сектора. Това представлява променен бизнес модел, при който вместо да продавате продукти, предоставяте на клиентите си възможността да ползват услуги на абонаментна основа. Този модел е особено популярен в области като облачни технологии и софтуер, но може да се приложи в различни аспекти. Ето, някои от тях, сигурна съм, че вие сте много по-добре запознати от мен с тях, но аз съм длъжна да ги отбележа. Ако греша някъде, моля да ме поправите, ще бъде наистина полезно и за мен. Софтуерът като услуга, това е подходящ за компании, които предлагат софтуерни решения и клиентите вместо да закупят лиценз, се абонират за него на месечна или годишна база. Инфраструктура като услуга включва предоставяне на инфраструктура, сървъри, съхранение, които могат да се използват при поискване или при нужда на клиентите и не изискват инвестиции от тяхна страна в самите устройства. Платформата като услуга, предоставяне на платформа за разработка на софтуер, която улеснява разработка, тестването и разгръщането на приложения. Инфраструктура и услуги за сигурност. Компаниите могат да предоставят услуги за сигурност, включително мониторинг и реакция на инциденти, вместо да продават софтуерни продукти. Сигурност, поддръжки и обновления, предоставянето на услуги за поддръжки и редовни обновления на продуктите и системите може да бъде използвано за стабилни приходи и удовлетвореност. Предимствата на този модел са по-голяма гъвкавост, особено за клиентите. Предимствата са, че те плащат много по-малко, само за използваните услуги, но пък това би могло да донесе редовни приходи за предоставящата компания, по-лесно управление и обновление на продуктите, по-добро следение и подобряване на клиентското удовлетворение. Недостатъци, естествено, като всяко нещо имат, могат да включват по-голяма конкуренция и необходимост за ефективно управление на услугите. Въпреки това, този подход продължава да бъде предпочитан и в принципите на кръговата икономика ще бъде все по-предпочитан. Рециклиране и възстановяване на стари устройства, и като компаниите могат да се фокусират върху рециклирането и възстановяването на стари устройства. Например, компанията може да предлага услуги за възстановяване на стари компютри, сървъри и други устройства, които могат да бъдат продадени или използвани на вторични пазари, може да организира програми за събиране,
на стари компютри, телефони, други електронни устройства, да ги препрати към специализирани рециклиращи предприятия. Това е една практика, която аз наистина се надявам да стане все по-популярна и все повече фирми да се включат в нея, дори да не анонсират масово кампаниите си, но между хората в офиса, с техните клиенти, да обърнат внимание на събирането на излязлото от употреба електрическо електронно оборудване. Разписала съм го малко по-подробно. Не знам дали това би могло да бъде фокус на компаниите, особено по-малките, но може би при по-големите ще бъде наистина полезно. Какъв е процесът по рециклиране и възстановяване на стари устройства? Той започва с събиране и вземане на старите или неизползвани устройства. Може да бъде извършено чрез програми за рециклиране, обмен, връщане на стари устройства при закупуване на нови. Това е много добра практика. Винаги работи. Следващата стъпка е подготовката за рециклиране. След събирането устройства се подготвят за рециклиране. Това включва изваждане на лични данни на такива, разглобяване на устройства на компоненти. Изваждането и унищожаването на лични данни са една от причините много хора да държат от къщи старите си компютри, лаптопи, телефони, въобще всички устройства, които съдържат някаква лична информация, защото не искат тя да попадне в чужди ръце, не са сигурни, че са го изтрили напълно. Ако се предоставя услуга, която да гарантира унищожаването им напълно, мисля, че количеството събрани отпадъци ще се увеличи драстично. След това, след разглобяването, компонентите и материалите, които се съдържат в старите устройства, се рециклират. Естествено, това става с предприятия подизпълнители, защото инвестицията в инсталации, които да рециклират метали, пластмаси и други материали, е съвсем модерен бизнес, но естествено винаги могат материалите да бъдат предадени там, или пък вие като фирми, като част от тази индустрия да изисквате документи или доказателства, че предадените от вас отпадъци са попаднали до крайен рециклатор. Много малко фирми го изискват, а би трябвало повече да обърнат внимание на това какво всъщност се случва с отпадъците им, след като бъдат предадени на фирми, лица, случайни преминаващи. Това е много важен аспект, според мен. Възстановяване или refurbishment. Това е нещо, което на мен лично много ми харесва. Имам дори така благородна кауза, когато устройствата са в добро състояние, но вече са слаби или недостатъчно модерни за вашата работа, която изисква много по-съвременни, много по-силни компютри, лаптопи или друга техника, но тези устройства могат да бъдат възстановени и предоставени или продадени на по-ниска цена, отколкото един чисто нов лаптоп, на хора, които нямат нужда от толкова модерни и силни устройства и мощни, но това би им осигурило достъп до информация и дори, когато става дума за деца, достъп до образование. Много харесвам тази част от възможностите за кръгова икономика на ИКТ сектора. Използването на облачни услуги и виртуализация е важна мярка за насърчаване на кръговата икономика. Тези технологии допринасят за устойчивостта и ресурсната ефективност, предлагайки няколко ключови предимства. Оптимизация на ресурсите. Облачните услуги позволяват на фирмите да скалират и адаптират използването на ресурси в реално време. Този модел на плащане само за използваните ресурси води до по-ефективно използване на оборудването и енергията. Тук вече съм в малко чужди води. За мен, въпреки че в нашия офис използваме облачни услуги и виртуализация, аз съм бързо частта с устройството. Само ще маркирам следващите точки. Ако някъде откриете
възможност за подобрение на презентацията или грешки, ще ви помоля за обратна връзка и редакция. Виртуализацията позволява на фирмите да използват един физически сървър за няколко виртуални машини. Това увеличава ефективността. Софтуер като услуга, това го разгледахме и като предишна мярка, увеличаване ефективността на данните. Наистина, облачните услуги могат да се използват за анализ и управление на данните. Използване на рециклирани вторични материали. Това тук вече съм по моята част, моята сила. Значителна роля играе екосектора в тази част от кръговата икономика, наличието на критични суровини в уредите, които се използват в екосектора, в технологиите, които се използват е огромно. Така че много е важно да се разработват иновации, в които да могат да се влагат рециклирани и вторични материали. Има много идеи, използване на биоразградими или рециклирани пластмаси, рециклирани метали за създаване на компютърни мобилни устройства. Проектирането за разкомплектоване и рециклиране разгледахме малко по-нагоре, но искам отново да го подчертая, защото е важна част, която би довела до използването на повече рециклирани материали, вторични материали за опаковка, рециклирани картони и хартии могат да се използват. Така че този подход намалява изхвърлянето на опаковъчни материали. Пример за такъв продукт е лаптопът HP Dragonfly, който използва пластмаси, произведени от рециклирани риболовни мрежи. Малко са фирмите, не знам дали знаете, които могат да рециклират риболовни мрежи, защото пластмасата, за която се използва за тяхното производство, е доста специфична. Използването на енергийно ефективни технологии играе ключова роля в намаляването на вредните влияния и съчетава икономични и екологични ползи. Ето някои важни аспекти на този подход. Енергоспестяващи сървъри и компютри. Използването на сървъри и компютри, които са проектирани да работят с по-ниска консумация. Това намалява на потреблението на електроенергия, ключов процесор и хардвер с по-добра енергийна ефективност. Виртуализацията, споменахме преди това, но държа да я кажа отново като част от компонентите на енергийно ефективни технологии, управление на енергийните данни и процеси, могат да бъдат използвани системите и софтуерите за мониторинг и управление на енергийната консумация в офисите и дейностите на предприятията. Това е много полезно и позволява по-ефективно използване на енергията и намаляване на замърсяването. Охлаждане и управление на температурата. Ефективните методи за охлаждане в дейностите на екокомпаниите спомагат за намаляване на консумацията на електроенергия. Това включва използване на иновативни системи за охлаждане и управление на температурата в центровете за данни. Зелени центрове за данни. Някои фирми инвестират в изграждане на зелени или екологично устойчиви центрове за данни. Тези центрове са проектирани да минимизират енергийните разходи и емисиите на парникови газове чрез използване на ефективни технологии и източници на енергия, като слънчеви панели, вятърни генератори, облачни услуги, спряхме се на тях преди това, само ги маркирам. Използването на ефективни технологии не само намалява енергийните разходи, но и намалява влиянието на сектора върху околната среда. В заключение можем да кажем, че идентифицирането и прилагането на принципите на кръговата икономика насърчава сектора да мисли за дейността си в по-широк контекст на устойчивост и да работи по начин, който намалява вредното влияние върху околната среда, носейки по-дългосрочна устойчивост на бизнес моделите. Благодаря за вниманието и сега очаквам вашите въпроси, на които се надявам, че мога да отговоря с
подходящата компетентност, особено ако става дума за облачни технологии. Благодаря. Бих искала да представя някои добрите примери за внедряване на кръгова икономика, както и управление на отпадъците от електрическо и електронно оборудване. Това, което според мен обединява и двете теми, е това, тази фирма, която открих и която ми е изключително интересна. Поради тази причина съм си позволила да разгърна малко повече примера с нея, останалите само ще ги маркирам. Но AMP Robotics е американска фирма, която се занимава с изкуствен интелект. Изключително изненадана бях да открия, че американци са внедрили изкуствен интелект в управление на отпадъците, защото те управляват отпадъците си малко по-различно от Европейския съюз, не са толкова строги изискванията, но пък от друга страна те са много добри бизнесмени и очевидно не искат да изпускат възможностите за приходи, които се губят при сортирането на отпадъци, когато не са отделени всички рециклируеми материали от големите потоци отпадъци, особено смесените битови отпадъци. Да. Платформата за изкуствен интелект AMP TM използва камери за сканиране на смесени потоци отпадъци и идентифициране на различните материали. Способността на неврон за дълбоко обучение позволява непрекъснато подобряване на идентификацията и категоризирането на хартия, пластмаса и метали от цвят, размер, форма, марка и други характеристики. В основата на доброто рециклиране винаги е сортирането. Просто ако няма добро сортиране, нещата излизат извън контрол
Когато говорим за сортиране, мога да дам един пример от домовете на всички. Например, пускането на пералня. Ако хванете всички дрехи и ги пуснете в пералнята на някаква програма, естествено, че черните ще пуснат, цветните с червените ще пуснат и ще извадите наистина невъзможни за употреба дрехи, но ако ги сортирате преди това на бели, черни, цветни, даже тъмноцветни, светлоцветни, вече след това ще имате дрехи, годни за носене и в чудесна форма. Това е основата и при отпадъците, това е един от най-важните принципи сортирането. AMP кортекс е тялото към мозъка на AMP неврон. Кортекс е високоскоростна интелигентна роботизирана система, която изпълнява физическата задача за сортиране, събиране и поставяне на материал въз основа на информация, подавана от очите и мозъка на AMP неврон. Кортекс може да сортира рециклируемите материали с скорост от 80 елемента в минута с точност до 99%. Това е нещо, което гарантирам като човек, който е присъствал на множество сортиране на отпадъци в живота си, че човек няма как да го направи. Просто колкото и да са добри работниците, скоростта и точността в това съотношение са невъзможни. Еврон обхваща най-големия известен набор от данни в реалния свят за рециклируеми материали, с възможност за класифициране на повече от 100 различни категории и характеристики на рециклируеми материали в еднопоточно рециклиране, електронен скрап, строителни отпадъци и достигане до обект скоростно разпознаване на повече от 10 милиарда елемента годишно. Огромен потенциал. Огромен, защото това е пример за кръгова икономика. Компанията MB е изчислила, че рециклируемите материали в световен мащаб са на стойност над 200 милиарда щатски долари остават невъзстановени. Това е на годишна база огромно количество, огромни пари, които съм сигурна, че нито една американска компания не би желала да изпусне или икономиката и ефективността на идентифицирането и сортирането на хартии, пластмаси, метали и други рециклируеми материали създава голямо предизвикателство за възстановяването на материала. През последните години индустрията също се изправи пред по-строги международни стандарти за качество на незамърсен внос на рециклирани материали. Знаете, че доста страни, които ние наричаме, може би, като трети свят, но те въобще не са като някои азиатски, Турция, те вече въведоха забрани за внос на отпадъци, а пък Щатите, Европа, Австралия, те са огромен износител на смесени отпадъци и се принуждават да ги сортират по-добре, което е чудесно. Технологиите на MP позволяват да се въведат повече рециклируеми материали от потоците. В един център за рециклиране, в Вирджиния, който инсталира технологията обемът на рециклирания материал, се увеличил с 10%, което може би не звучи много високо като изпълнение, но нека да имаме предвид, че най-вероятно преди това са работили доста добре. Работата по сортиране на материали, която обикновено се извършва от хора, е физически трудна, и рискове за безопасността е склонна към човешка грешка. Работата на хора и роботи един до друг тук е много важно. Да почитаем, че никой не иска да вземе работата на хората, които се занимават с сортиране. Напротив, идеята е те да бъдат дооборудвани с роботи, които да управляват и които да им помагат, които те да използват, това да бъдат техните колеги, така че няма място за конкуренция, няма място за притеснение според мен и това може да стабилизира работната сила и да се даде подобрение в качеството на работните места на пълен работен ден. Рециклирането с изкуствен интелект се мащабира бързо. Ето, Waste Connections е една голяма американска фирма, която се занимава с събиране и третиране на отпадъци. Те вече са разположили 25 робота, своите съоръжения.
И това е най-голямата поръчка на компанията до момента, но аз съм сигурна, че те са убедени в ефективността на роботите за сортиране. Обхватът на IBM се простири в други области на кръговата икономика. Един от първите корпоративни партньори е Доктор Пепър. Компаниите са работили заедно, за да оборудват роботизирани системи за правилно идентифициране и сортиране на капсули кафе. В съоръженията за рециклиране капсулите кафе са един от проблемните отпадъци, вече благодарение на изискванията за екодизайн, влагането на материали при дизайна и производството на капсулите позволява рециклиране на капсулите на повечето компании, но в същото време пък има огромни количества, които са налични образувани отпадъци. Инсталацията на AMP в Evergreen е една от най-големите предприятия за рециклиране на PET бутилки в щатите, демонстрира разширяване на пазара на компанията и допълва усилията за модернизиране. Ползи. Мисля, че всички сме убедени в ползите от прилагането на изкуствен интелект и автоматизация, сортиране. Това предлага възможности за подобряване на производителността и намаляване на оперативните разходи, увеличаване на стойността на вторичните ресурси и подобряване на икономиката и качеството на рециклирането, бих казала аз. Това е следващ пример, който аз много харесвам и може би съм го казвала, но ще го повторя още веднъж. Това е Fairphone. Не съм сигурна, че се предлага в България, но пък много, много интересен. Тези телефони са проектирани така, че да позволяват на потребителите лесно да сменят и надграждат отделните компоненти. Това е първият единствен производител на слушалки, който интегрира Fairtrade злато в веригата си за доставки. Много, много е важна тази тенденция с Fairtrade златото. Споменах го в първия модул. Слушалките са изработени от 100% рециклирана алуминий, 100% рециклирана калайна спойка, плюс 80% рециклирана пластмаса, което е огромен процент вложена рециклирана пластмаса. Поздравления за Fairphone. iFixit е нещо, което много, много, много харесвам аз. Има много хора, които са наистина пристрастени към този сайт. Аз лично показах го на някои от моите колеги. Те станаха вече част от обществото на ремонтиращите. Това е сайт, който предоставя ръководство за ремонт, инструменти и резервни части за различни електронни устройства. Тук наистина това е принцип на кръгова икономика в действие. Можете, ако вие разбирате нещо от някой уред или имате умения и компетенции, които виждат, че липсват, бихте могли да се включите в обществото на iFixit. Много, много интересно. Дори бихте могли да се състезавате и да спечелите награди. Защо пък не? Modular Robotics проектира и произвежда кюблец, модулни роботизирани играчки, които лесно се преконфигурират и разширяват, докато децата растат и учат. Чрез проектиране на продукти с акцент върху модулността и възможността за надграждане, компанията удължава живота на своите продукти. Това е наистина меломания. Много са хубави. Поръчахме онлайн, за да ги видим. Много са интересни, особено за момчетата, които обикновено са по-заинтересовани във всичко, което биха могли да изградят. Apple буквално имат нова иновация, която се нарича Daisy. Може да разглоби 9 различни модела iPhone
и да възстанови ценни материали, които традиционните рециклиращи предприятия не могат. Apple преди години бяха на един от производителите, който наистина правиха всичко капсуловано и принципите за дизайн за разглобяване или подмяна на елементи не бяха силно застъпени, но променят това, поздравление за което. Чрез Apple Give клиентите могат да предадат устройствата си във всеки Apple Store, за да бъдат рециклирани и продадени. Philips, които бяха обвинени преди години, че не предлагат достатъчно иновации, пък са първите в областта, които предлагат кръгово осветление, която е услуга, която се нарича светлината като услуга. Клиентите не имат осветителните системи, а компанията запазва собствеността и отговорността за поддръжката на настройките и рециклирането на системите в края на жизнения цикъл. Чудесен пример за кръгова икономика. И тук съм сложила някои от резултатите, които постига тази иновация на Филип. И това е, може би, пример също за иновативен бизнес и нова бизнес ниша, но имат намаление на въглеродните емисии с над 70%. Имат 27% от оборотите са от този тип услуга. 29% от оборотите им са от продукти на кръгова икономика, системи и услуги и нулево депониране от 2020 година, което е наистина браво Филипс. Благодаря за вниманието още веднъж. Започнем с любимата ми тема за управление на отпадъци от електрическо и електронно оборудване. Моя опит е свързан основно с отпадъци от електрическо и електронно оборудване, автомобили, батерии. Бих искал да кажа, че това е най-сложният тип масово разпространение на отпадъци, поради това, че ги обединява едно единствено нещо. Това е, че работят на батерии или на щепсел и всичко това, което работи на батерии или щепсел, попада в категория електронно и електрическо оборудване. Представете си от детски играчки, които работят на батерии, до компютърни томографи или скенери, които се намират в болниците или, например, ядрено-магнитните резонанси, така че това е най-широката категория отпадъци, според мен, с множество въпроси и проблеми за разрешаване. Всеки ден от страна на нас са рециклаторите, тъй като имаме цели за постигане. По-късно ще се спрем на тях. Но в същото време е изключително интересно, предизвикателствата са големи, но пък възможностите за иновации също са огромни. Какво е излязло от употреба? Електрическо и електронно оборудване. Това е оборудването, което е зависимо от електрически ток или електромагнитни полета, за да функционира правилно, както и оборудване за генериране, пренос и измерване на такъв ток и полета и проектиране за работа с напрежение, превишаващо 1000 волта за променлив ток и 1500 волта за постоянен ток. Излязло от употреба електрическо и електронно оборудване, което вече е отпадък, включително всичките компоненти, монтажни възли и резервни части, които са част от електронното електрическо оборудване и които се вързуват по време на освобождаването на отпадъка. Наистина, ето тук в едно малко кашонче или кош са събрани може би 10-12 вида отпадъци от електрическо и електронно оборудване от безкрайния списък. И въпреки малкото на брой, всеки един от тях изисква различен подход за разглобяване и рециклиране, както има и различен състав. Законодателство в областта на електронното и електрическо оборудване.
Главната рамковата директива относно отпадъците, последно изменена 2017 на Европейския парламент и на съвета, която определя правната рамка, основните определения и някои от основните разпоредби, свързани с европейската политика в областта на управление на отпадъците. Рамковата директива е един от най-строгите законодателни актове в целия свят. Всъщност законодателството на Европейския съюз, от което сме части ние, който е основа и за българското законодателство, е най-строгото в частта за управление на отпадъците, като тук това е иерархията за управление на отпадъците, според която трябва да се действа. На първо място е предотвратяване на образуването на отпадъци. Това е възможно благодарение на екодизайна, на възможностите, които предлагат проектирането на продукти, които могат да се употребяват отново и отново, без да излизат от употреба и да вързват съответно отпадъци. Естествено, първа точка може да бъде прилагана само за определен брой отпадъци, но така ли, че е определен брой продукти, защото рано или късно всичко приключва жизнения си цикъл. Подготовка за повторна употреба е втората точка. При приемането на електрическо електронно оборудване ние сме длъжни да определяме за подходящи части, компоненти за повторна употреба. За съжаление не можем да пускаме на пазара уреди втора употреба, приети при нас, тъй като тази част от законодателството все още не е регламентирана и от съображение за здраве и безопасност на потребителите няма как да ги продаваме, но предстои изграждането на такъв тип центрове и въвеждането на нови регламенти. Сигурна съм, че до няколко години и това ще бъде възможно. Трета стъпка е рециклирането, която е изключително важна, както видяхме и за критичните суровини, и за кръговата икономика. Рециклирането според мен е и най-работещата в момента част управление на отпадъците, особено за електрическо електронно оборудване. Друго оползотворяване с добив на енергия в повечето случаи. Въпреки че предпоследната точка все пак е по-добре от депонирането на отпадъци. Тук като държава имаме още какво да поработим и да внедрим. Принципът замърсителят плаща е включен в договора за създаване на Европейската общност, член 174. Този принцип е във връзка с отпадъците и изисква причинителят и притежателят на отпадъци да ги управляват по начин, който гарантира висока степен на защита за околната среда и човешкото здраве. Причинителите на отпадъци да поемат отговорност за тях. Разходите за опазване на околната среда и човешкото здраве, свързани с образуването и третирането на отпадъците, трябва да бъдат отчитани при определение на цената на продуктите и услугите. Разходите за третиране и транспортиране са за сметка на причинителите и притежателите на отпадъци. С този принцип замърсителят плаща. Европейската комисия се опитва да вмени отговорността и да накара производителите на нови продукти да бъдат ангажирани с каузите на околната среда, с опазването на околната среда. Считам, че това е един много добър принцип и бих казала, че работи до някаква степен. Разширена отговорност на производителя е екологичен принцип, който се прилага като съвкупност от мерки с цел намаляване на общото въздействие върху околната среда от даден продукт и въвежда задължения и отговорности за производителя на продукта по време на целия му жизнен цикъл за ограничаване на съдържанието на опасни вещества, обратно приемане, повторна употреба, рециклиране, оползотворяване и обезвреждане на отпадъците, получени в резултат на продукта. Това разширява всъщност принципа на замърсителят плаща, защото не само колко
калкулират една цена, която влагат която добавят към цената на продуктите си, но те трябва да поемат и отговорността за това какво се случва с отпадъците, образувани от техните продукти. Много добър принцип, който допълва чудесно замърсителят плаща. И всъщност много от вас са чували за продуктови такси. Аз тук се опитвам да обясна същността на продуктовите такси и тя е, че в съответствие с принципите разширена отговорност на производителя и замърсителят плаща в европейското и българското законодателство, член 59 на ЗО, са въведени такси за продукти след употребата, на които се образуват масово разпространени отпадъци. Задължените лица са производителите и вносителите, които въвеждат за първи път на територията на страната съответните продукти, опаковки, моторни превозни средства, масла и нефтопродукти, гуми, батерии, акумулатори, електрическо и електронно оборудване. Предстои скоро да бъде въведена продуктова такса за текстил. Текстилните отпадъци са сериозен проблем, с който първо все повече ще се сблъскваме. Законът за управление на отпадъците и наредбата за излязък от употреба електрическо и електронно оборудване поставят конкретни годишни количествени цели пред вносителите и производителите на електрическо и електронно оборудване за разделното събиране, третиране, повторна употреба, рециклиране или оползотворяване на ИОЕ. Това се налага след дългогодишни изследване на образуването на отпадъците. Преди години целите бяха по 4 кг на човек, вече са обвързани с пуснатото на пазара. Тези заложени конкретни количествени цели стимулират производителите на нови продукти да инвестират и да търсят начини да събират отпадъците си, защото ако няма определени количества, които те трябва да събират, ще се образувано натрупване, което така или иначе вече е образувано. Задължените лица изпълняват заложените цели индивидуално или чрез колективни системи, представлявани от организации по оползотворяване, чиято дейност е възможна само с държавно разрешение и строг държавен контрол. Ние като част от такава организация, LTEC Resources, както казах в началото, е нашата организация за оползотворяване на електронно и електрическо оборудване. Знаем, че това е един огромен ангажимент и се свърши наистина огромна работа. Много пъти сме говорили с нашите членове за възможностите те сами да извършват задълженията си и те казват, нашия бизнес не е да занимаваме с отпадъци. Нашия бизнес е да продаваме и сме много щастливи, че можем да прехвърлим отговорността за отпадъците си на някой, който се е фокусирал единствено върху това. Поради сложността на самите уреди, методите необходими за третиране, както инвестициите необходими в инсталации и логистика, считам, че тази система наистина работи много добре и това е подходящия метод за изпълнение на задълженията. Държавното разрешение на Министерството на околна среда и водите, които лицензира дейността на организациите, има въведена банкова гаранция, която е състоена с 1 милион, която е с предварително усвояване, така че държавата прави всичко възможно, за да гарантира изпълнение на целите и законосъобразното и екологосъобразно управление на отпадъците от електрическо и електронно оборудване. Строгия държавен контрол, това са едни одити, през които организациите преминават всяка година. Всъщност организациите по оползотворяване всяка година предоставят аудиторски доклад за изпълнените от тях количества и цели за предишната година и Министерството на околна среда и водите аудитира и проверява тези доклади. Те са изготвени от независим финансов аудитор по Закона за счетоводството, както Министерството има право също така да направи аудит и те го правят. Тази дейност се следи доста строго от страна на Министерството на околна среда и водите.
Организациите създават системи за разделно събиране на електрическо и електронно оборудване, изключват договори с общини и дружества, които са лицензирани да събират, третират и рециклират получените компоненти и материали. Националните цели за събиране на излязлото употреба електрическо и електронно оборудване, аз ги споменах, но сега мога да покажа точните цифри. Ежегодно в България трябва да се събере разделено ИОЛ в общо количество, което се равнява на не по-малко от 65% от средното тегло на пуснатото на пазара през предходните 3 години. Количеството ИОЛ тонове, което всяко лице, което пуска на пазара е длъжен да събере, е равно на частта от количеството, за което са отговорни всички лица, и тази част съответства на пазарния модел за съответната година. За 2022 година това количество беше за цялата държава, беше някъде около 50 000 тона. Излязло от употреба електрическо и електронно оборудване, което трябваше да съберат всички организации, които имат членове и които пускат на пазара електронно и електрическо оборудване, така че това е наистина голямо количество. И всяко лице, което пуска, трябва да събере съответно, ако има процент от пуснатото на пазара, 80 000 тона е общото количество пуснато на пазара, ние сте пуснали 8 000 тона, вашия пазарен дял трябва да отговаря на частта от тези 50 000 тона, които трябва да събере цялата държава. Но не спираме до тук. Когато количеството се събере на площадките за временно съхранение и центровете за разкомплектоване, има задължение за постигане на повторна употреба, рециклиране и оползотворяване. Като според вида на уредите, тези задължения са от 55 до 80% рециклиране и от 75 до 85% оползотворяване на всеки един уред. Това значи, че материалите, които се съдържат във всеки един уред, трябва да бъдат рециклирани или оползотворени в рамките на тези проценти, което наистина изисква много внимателно третиране и разкомплектоване и сортиране на събраните уреди. Ако се върнем обаче в началото, при производството на електроуреди, наредбата за електрическо и електронно оборудване, управление на отпадъците, има поставени изисквания към пускането на пазара електрическо и електронно оборудване, като тук съм ги маркирала: проектиране и производство, улесняващо предварителното третиране и оползотворяване, особено повторната употреба и рециклирането, както и на материалите на компонентите, както говорихме, модулен дизайн, дизайн за разкомплектоване. Да не се възпрепятства повторната употреба чрез специфични проектни характеристики или производствени процеси. Често в някои устройства батерията преди години беше фиксирана така, че да не може да се подменя, и в момента, в който батерията излезе от употреба и устройството няма възможност да бъде заредено, целият уред излизаше от употреба. Това вече е невъзможно. Екодизайн, улесняващ повторното употреба и третирането на ИОЛ. Мога да дам за пример за хладилниците, които съдържат пяна, за изолационна пяна, която всъщност държи температурите, ги съдържа. Вече има изискване при производство на хладилници тази пяна да бъде отделена от пластмасата, от корабата на хладилниците, защото се оказа, че има огромен проблем с отделянето на пяната от пластмасата, което води до невъзможност на хубавата иначе пластмаса, от която са произведени корпусите на хладилниците, да бъде рециклирана. Производителите на електронно и електрическо оборудване, в което са вградени батерии и акумулатори, съдържащи опасни вещества, осигуряват вграждането им по начин, който позволява те да бъдат отстранени от потребителя, когато излязат от употреба. Дали малко споменах за това. Всяко лице, което пуска на пазара електрическо и електронно оборудване, трябва да бъде
регистрирано в регистъра на Изпълнителна агенция към околна среда. Ако не сте го направили, направете го, ако дистрибутирате или пускате на пазара нещо, което работи на ток или на батерия. Изискванията за събиране, транспортиране и третиране на електрическо и електронно оборудване. На видно място в търговските обекти трябва да има табели, съдържащи информация за възможностите и начина за обратно приемане в търговски обект, другите налични места за предаване и значението на маркировката, юридическите лица, притежатели на излязло от употреба електрическо и електронно оборудване, следва да го предадат въз основа на писмен договор за по-нататъчно третиране на лица, притежаващи разрешение по Закона за управление на отпадъците. Ако имате електрическо и електронно оборудване, което излиза от употреба, бракували сте, вие задължително трябва да го предадете на лица, които имат право да го третират въз основата на писмен договор. Винаги изисквайте договора и протокола за предаване. Дори някои фирми изискват и протокол за унищожаване на електрическо и електронно оборудване. Аз бих добавила, изисквайте информация, която доказва последващото третиране и рециклиране на вашето оборудване, така ще бъдете спокойни, че сте изпълнили целия списък от задължения и наистина екологичната ви съвест ще бъде чиста. Лицата, които извършват дейности по третиране на електрическо и електронно оборудване, трябва да притежават разрешение по реда на Закон за управление на отпадъците или Закон за управление на околната среда. Ние имаме разрешение по Закон за управление на околната среда. Това е комплексно разрешително, една сериозна мярка в разрешителните, доста строга. Ние бяхме първите, които получихме комплексно разрешително за дейности с отпадъци. Операторите на инсталации и съоръжения, на които се извършват дейностите по предварително третиране и рециклиране, трябва да осигурят прилагането на най-добри налични техники. Вече има доста документи на Европейската комисия, които описват с голяма точност най-добрите налични техники. Мога да дам пак пример с нашата компания и шредирането. Преди години имахме заложени норми за прахи въглеродни и общ въглерод, които след публикуване на новите най-добри налични техники на един документ, който връзка шредените инсталации, бяха намалени на половина. Трябваше за да отговорим на тях, трябваше да въведем някои подобрения и иновации на нашата площадка. Успяхме да го направим. Излизаме от законодателството и влизаме в статистиката. Колко електрическо и електронно оборудване се образува. Аз споменах за България, но както виждате, през 2021 година в света статистиката точи данните са от Евростат, че са образувани 57,4 милиона метрични тона. Това е в европейските страни, тази класация, в която може да видите на колко електронно електрическо оборудване се образувало на домакинство през годината. Норвегия са на първо място с 57 кг годишно, доста високо количество. България е на 32 място с 26,9 кг на домакинство, което също не е ниско въобще, но въпреки това считам, че ще се увеличи през годините. Годишният ръст е с около 2 милиона метрични тона на година, като най-много образуват в световен мащаб Азия, Съединените американски щати и Европа. Тази цифра тук е доста тревожна. Към днешна дата на Земята има повече от 347 милиона метрични тона нерециклирано електрическо и електронно оборудване, а само 17% от образуването ИОЛ е рециклирано безопасно в съответствие с
изискванията на законодателството и на стандартите за безопасност. Какво електрическо и електронно оборудване образуваме? Средно 52,7 от образуването са големи домакински уреди. Те са най-тежки, така че няма как да не са на първо място. Фотоболтаичните панели също вече влизат в класацията, но заедно с потребителските уреди, което е 14,6%, и 14,1% са информационно, технологично, телекомуникационно оборудване, което предвид обема си и размерите си е доста голямо като процент. 10,1% малки домакински уреди с размер под 50 см и 8,4% са другите уреди. Тук да направя класация на графика на образуването EOL, който е с източник Евростат. Опасни компоненти в EOL. Не обичам да плаша опасни компоненти в електрическото и електронно оборудване. Обичам да плаша хората, когато говорим за електрическо и електронно оборудване. Държа да кажа, че когато уредите са в пълна изправност, те са безопасни. Има изключително строго изисквания за това. Но въпреки това, много ми се ще всички да знаят, че не трябва да държат стари изпочупени уреди или да чупат съзнателно или да се опитват да поправят уреди, без да разбират къде са опасните компоненти. Видяхте точно с тази статистика за неправилно рециклирането с оборудване, така че маркирам само, че в излязлото до употреба електрическо и електронно оборудване с селен, ПВЦ, берилий, хром, арсен, кадмий, полифлорирани бифени, лово, бари, бромирани забавители на горене, без които няма как да минем, защото пък те предотвратяват възникването на пожари в домовете ни в случай на дефект на електроуред или забравен електроуред. Критичните суровини. Само маркирам този слайд, защото ги споменах в предишната презентация, но все пак Китай доминира рециклирането и приоритет за Европа. Ето този слайд намирам за много важен. Излязлото от употреба електрическо електронно оборудване не е биоразградимо. То не е метален скрап, който може да отиде просто на една площадка, която събира метален скрап и няма никакви инсталации за предварително третиране на излязлото от употреба електрическо и електронно оборудване. Счупеното и изоставено оборудване отделя опасни вещества. При неправилно третиране се губят ценни и критични суровини.
Излязлото употреба електрическо електронно оборудване е фактор за промяната на климата. През 2019 година неправилно третирането и изоставени хладилници и климатици са отделили въглеродни емисии, които образуват 0,3% от общото количество вредни емисии. Не само тези, които използваме, но изоставените и нетретирани правилно продължават да тровят атмосферата. На нашия сайт сме сложили един калкулатор, който се надяваме тук да може да тръгне. Ако го посетите, можете да видите колко вредни емисии спестявате в 3 лесни стъпки. Влизате на сайта на Макметал. Избирате какво ще рециклирате, какви уреди имате, разхождате се в дома си и в резултат получавате колко килограма отпадъци сте събрали, какво количество вредни емисии спестявате с тяхното правилно рециклиране и сме сложили едно хубаво уравнение за колко километра безвредно шофиране печелите. Много хубав калкулатор. А пък ако имате излязло от употреба електрическо електронно оборудване, може да се обадите на нашия безплатен номер 0814-100 да подадете заявката си и ние ще дойдем да го вземем от дома или офиса ви. Абсолютно безплатно. За вас виждам, че съм сложила летния сезон, но защо пък да не го обърнем на зимен и се бъдете следващата пролет. Много често се говори за рециклиране и оползотворяване на отпадъци и аз се позволявам да дефинирам и да покажа разликата между двата термина. Рециклирането е процес, при който отпадъците се преработват така, че да се произведе суровина, която ще бъде използвана за производство на нови продукти. И това е цикъл на рециклирането. Произвеждаме, например, гранулати от пластмасите, от отпадъчната пластмаса и тези гранули се влагат в производство на нови пластмасови изделия. Докато оползотворяването е всяка дейност, която има основен резултат използването на отпадъка за полезна цел, чрез замяна на други материали, най-често е с добиването на енергия, waste to energy, които това е решението за нерециклируемите материали, композитните опаковки. Те от събирането отиват в инсталациите, които добиват енергия. Когато тези инсталации са оборудвани с необходимите филтри и средства за мониторинг, биха могли да работят навсякъде. Благодаря за вниманието. Последната част от обучението днес ще бъде за разработване на вътрешни процедури по управление на отпадъците на фирмите. Ще бъде кратка, защото доста говори и за законодателството, за изискванията. Всички вече сте наясно, че има всеки един от нас, от производител, вносител, потребител, има задължения в областта на отпадъците. Така че много бързо ще премина през тази презентация, но все пак нека да видим на практика какво би това е на предложение. Аз съм го направила като пример за офис център. Доброто управление на отпадъците е задължително при изготвяне на система за управление на околната среда. Първа точка е класификацията на отпадъците, което е един много сложен и много труден процес, когато става дума за класификация на всички отпадъци. Когато става дума за електрическо и електронно оборудване, не е чак толкова сложно. Но въпреки това изисква професионална експертиза и намеса. Ако не можете сами да класифицирате отпадъците, може да се обърнете към регионалната инспекция или към консултанти, или към фирмите, които се занимават с събиране, както ние, и със сигурност ще ви обърнем внимание и ще ви консултираме в тази част.
Класификацията е свързана с идентифицирането на процесите в компанията и генерираните от тях отпадъци. Оценка и приоритизация на всички външни изисквания, налични за стандарти, нормативи, законови или други изисквания. Приоритизация на вътрешните нужди изисквания от страна на ръководството, необходими ли с допълнителни инвестиции за контейнери, помещения, складови навеси, машини или съоръжения. Намиране, извършване на преговори с външни фирми, рециклатори на отпадъци, изготвяне на списък с изисквания, тя предвид аспектите на всички вътрешни и външни изисквания, класификацията, събиране, отчетност и проследимост и оценка на типовете и количествата на генерираните отпадъци, локацията на тяхното генериране, складови и логистични възможности. Опозвавайки се на тези 5 точки, аз съм направила следващия план, но все пак искам да наблегна на класификацията. Класификацията на отпадъците за това е определен в наредба 2 от 23.07.2014 година. Целта на наредбата е класифициране на отпадъците, осигуряващи екологосъобразното им управление в съответствие с ЗОО и подзаконовите нормативни актове по прилагането му. Организационни мерки, които са необходими да се случат в всяко едно дружество, което генерира отпадъци. Организацията и реализацията на системата предполага предварително запознаване на персонала, както осигуряването на необходимата техника, инструменти и материали. Всеки член на персонала се инструктира преди да постъпи на работа. Всеки член на персонала трябва добре да знае задълженията си. Мерки насочени към персонала, планиране и провеждане на различни видове инструктажи за безопасност, встъпителни според естеството на работното място, периодични и други. Ограничен достъп на външни лица в зоната за съхранение на отпадъци, организиране и провеждане на практически обучения по дейностите с отпадъци, естествено, ако е необходимо. Това е пример. Уведомление относно екологичните задължения на всички наематели в офисен център номер 3. Уважаеми партньори, с цел да се намали въздействието върху околната среда и да се подобри работата му в тази област, Офис Център ТИА, като наемодател, разработил план и ще прилага политика за околната среда и процедурите към нея. Тези принципи, които съм подготвила, е за офисен център. Уведомление относно екологичните задължения на всички наематели в офисен център, например. 3. Уважаеми партньори, с цел да се намали въздействието върху околната среда и да се подобри работата му в тази област, офисен център 3, като наемодател, е разработил план и ще прилага политика за околната среда и процедурите към нея. Тези принципи се съдържат в правилника за дейността и представляват договорни задължения. Като следствие това, считано от днешна дата, ще се прилага следното съответствие с политика за околната среда. Всички наематели ще събират генерираните от дейността с отпадъци разделно в цветни чували и за всеки делен случай други контейнери, като отпадъците ще се разделят по видове, чувалите ще са етикетирани с името на наемателя, както следва. Сини чували хартия, жълти чували пластмаса, зелени чували стъкло, прозрачни чували битови отпадъци от жизнената дейност на персонала, черни чували биоотпадъци, хранителни кухненски, червени чували метал, кафяви чували дърво. Всички чували ще бъдат изработени от устойчив материал за предпочитани биоразградими и ще бъдат снабдени с етикет с името на наемателя. С цел осигуряване успех на процеса на стриктното разделение на отпадъците и осигуряване на последващото им оползотворяване, рециклиране или транспортиране на битовите отпадъци за последващо третиране, наемателите ще спазват стриктно графика за събиране на отпадъците и ще ги изхвърлят по определение от наемодателя и прият от всички наематели на офисния център ред. Наемателите ще събират негодните за консумация отпадъци и генериране на тяхната територия. Предаването на отпадъците се извърши само въз основа на писмен договор с лицата, притежаващи разрешение за дейности с отпадъци. Водят се писмени записи по образец на протокол, в който да се вписва дата, код на отпадъка, предал, име, фамилия, подпис, печат, приел име, фамилия, подпис, печат и количество.
Наемодателят ще предостави необходимата логистична структура и ще осигури изпълнението на тези действия чрез обучение, консултация и периодична проверка, мониторинг, като предприема необходимите мерки за спазване на вътрешните правила. Съхраняване на отпадъци от електрическо електронно оборудване. Съхранението на отпадъците да се извършва по екологосъобразен начин и съгласно законодателството. Участъците, на които се разполагат отпадъци, да са с непропускливи покрития, оборудвани с съоръжения за събиране на разливи и където с целесъобразност от литри, декантери или съоръжения за обезмъсляване. Участъците, на които се разполагат отпадъци, да са покрити и оградени. Повърхностите, върху които се поставят съдовете за съхраняване, да бъдат с водонепропускливо покритие. Забранено смесването на опасни отпадъци и компоненти с други отпадъци и вещества, включително разреждането им. Отпадъците да се предават само на лица, притежаващи съответните разрешителни. За люминесцентни лампи. Място за събиране на люминесцентни лампи да бъде оборудвани с съдове за съхраняване на счупени лампи, да разполага с сяра в количество най-малко по 2 грама на всеки килограм съхранявани лампи. Това е много важно, защото счупените люминесцентни лампи отделят живачни пари, фосфорен прах, които са много опасни за човешкото здраве. Всички по най-бързия начин да напуснат помещението на инцидента при счупване на люминесцентни лампи. Помещението да се проветри поне 30 минути, след което да се предприемат действия по отстраняване на счупените люминесцентни лампи. Счупените лампи да се посипят с сяра на прах. При попадане в кожата, очите или устата да се изпорхне обилно с вода, след което да се потърси лекарска помощ. При вдишване живачни пари, пострадалият се извеждан чрез въздух и се оставят в покоя. Да се свалят всички замърсени дрехи, замърсеното използвано защитно облекло и да го поставят на безопасно място. Това е случай на хората, които са отговорни за дейностите по реакция при изчупване на люминесцентни лампи. Счупените лампи се събират и се поставят специален съд за съхранение. Счупени лампи, обозначени с надпис съд за събиране на счупени люминесцентни лампи. Включване на отпадъци. Това са задължения, които са разписани към наемодателя и наемателите доста избито. Точка 1. Включване на отпадъците, генерирани от собствена дейност, списък с кода на отпадъците и поддържане на месечен отчет за генерираните и предани за отстраняване от употреба и рециклиране количества. Попълване на генерираните отпадъци в електронната система на ЯОС, това е Националната информационна система за отпадъците. Внедряване и осигуряване на система за разделното събиране и периодично извозване на генерираните отпадъци, като се избягва образуването на значителни количества. Генераторите на опасни отпадъци следва да гарантират, че по време на събирането, транспортирането и съхранението на отпадъците са правилно опаковани и етикирани. Разработване и изпълнение на програма за предотвратяване и намаляване на количеството отпадъци, генериран собствената дейност в резултат на одит на отпадъците. Това би могло да направи всяко дружество или офис център като цяло. Отпадъците от електрическо електронно оборудване, както и отпадъците от източници на осветление следва да бъдат събирани разделно и да се предават на оторизирани дружества въз основа на писмен договор. Негодните за употреба батерии и акумулатори ще се събират разделно и следва да бъдат предавани на оторизирани за тази цел дружества. Отпадъците няма да бъдат съхранявани и контролирани в зони, различни от специално предназначените за това. Транспортирането на всяка вид отпадъци, чието обезвреждане, оползотворяване и отговорност на наемодателя ще се осъществява изключително чрез оторизираните за тази цел икономически оператори. Транспортирането на неопасни отпадъци, което е отговорност на наемодателя, ще се извършва само от упълномощени с тази цел оператори. Транспортът на опасни отпадъци, генерирани в количество по-малки от 1 тон година, чието използване на отговорност на наемодателя ще се извършва само от упълномощени с тази цел оператори. В случай на дейности, които изискват разрешение от гледна точка на опазване на околната среда, ще бъде поискано и получено екологично разрешително от страна на наемодателя и когато наемодателят има нормативен акт, издаден страна от органа по околна среда, той ще работи в съответствие с наредбите на този акт. Това беше накратко. Много благодаря за вниманието. Ако имате някакви въпроси, аз съм на разположение за дискусия. Благодаря.